Какви са симптомите на преждевременното раждане? Малки са шансовете детето да се роди преди 37-ма гестационна седмица, ако бременността до този момент е протичала нормално. Но все пак важно е да мислите и да разпознаете преждевременно раждане, ако то е започнало, за да действате бързо и да спасите живота на бебето. Вече има лекарства, които влияят на преждевременното раждане. Може да ви се предпишат и стероиди, за да се подпомогне за по-бързото развитие и озряване на белите дробове. Така се подобряват шансовете на бебето за живот и оцеляването му. Ако забележите някои от изброените симптоми преди 37-ма гестационна седмица, обадете се на вашия лекар или акушерка и може да отидете веднага до най-близката болница. Това са повтарящи се коремни болки, подобни и по-силни от тези около менструация, с гадене, повръщане или диария. Болезнени контракции на по-често от 10 минути, които не преминават при смяна на позицията на тялото или след почивка. Постоянни болки в кръста и вагинално кървене или изтичане на бистра течност от влагалището в по-малко или по-голямо количество. Ако не се чувствате добре по време на бременността, не забравяйте да споделяте това с вашия лекар и да го информирате за симптомите.